затворен цикъл на производство, за да може да се реагира на предизвикателствата в сектора на животновътството. Разказва ни животновъдът със стадо от 1000 овце порода за мляко Аваси на Зми Маджар от варненското село Белоградец. Храната трябва да бъде силна, с хубав протеин, за да постигнеш качествено мляко и количество. Ние в същото време сме си построили мандра и произвеждаме млечни продукти от тези животни. Производителите реализират продукцията си в района на Варна, включително директно от фермата. Чувам думата успешно, чувам един затворен цикъл, т.е. вие произвеждате и храната за животните, след което произвеждате различни видове продукти и те стигат до крайният потребител. Така ли е? Точно така, да. Храната си гледаме основно ние да си я произведем за самите животни, понеже обработваме достатъчно земя, имаме и пасища. Но не разчитаме само на пасищата, даваме допълнителна храна, която изисква по-добър протеин за млечните овце. Храната трябва да бъде много по-качествена. Не може с всякаква храна да храниш животни, които дават мляко, те понеже се изискват, всичко това извличат от тялото си. Ако храниш с сухи и горчиви треви, самото качество на млякото няма да бъде качествено. И затова се стремим да даваме качествени люцерна, фураж 21 протеин, не какъвто и да е фураж, избираме си фуража, даже си го внасяме и се стремим крайният продукт да бъде с възможно най-вкусови качества, просто клиента да бъде наистина да почувства, че това е направено така, както трябва от начало до край. В целия този процес на колко души сте осигурили прехрана и хляб? Сега в този процес във фермата работят 4 животновъда, които отглеждат пряко овцете. Двама човека имаме в мандрата, две женички. Разнос имаме двама, които правят с пазачите ми някъде около 10-12 човека, нали, като сложим там и счетоводство, това, около 10-15 даже се събира, около 800 овце. Добре, за едно такова успешно животновътство и един качествен продукт, който разбирам, че добре лансирате на пазара, какво стои? Успешен менеджмент, доза образование, доза познание, находчивост. Все пак в цялата тази история разчитате ли и на помощите, които са предвидени от Държавен фонд Земеделие или Министерството? Сега помощите винаги във всяко едно производство помощта се в началото наистина разчитахме много на помощите, защото като тръгнахме нямахме тая възможност да си произвеждаме мляката, да направим затворен цикъл и да бъдем конкурентни. Нали? Просто разчитахме на някакви помощи. И благодаря, нали, ние и програми сме направили 4-1, сме взимали машини, оборудване, нали, сме се оборудвали и това просто ни даде тласък да подскочим, нали, в всяко едно отношение. И при отглеждането на животните сме оборудвани с ленти за хранене, с фуражо раздаващи ремаркета. В мандрата сме вкарали нови машини, нали, опаковачни машини, етикетиращи машини, всичко той, целият цикъл оказва и най-вече качеството. То може да е много лъскаво, опаковка, нали, всичко, но качеството вътре, в което е в кутията, е най-важното. Много от хората търсят стария вкус, разказва производителят. Това е и тяхната цел, да постигнат вкус, подобен на този от преди 30 години. Повечето млади не знаят този вкус. Повечето са научени да ядат изкуствените мляка и като пробват този, казват, че е кисел, че е нещо, нали, не е техния вкус, защото са свикнали да ядат изкуствените мляка. Няма как при такова производство по един или по друг начин да нямате отношение за всичко, което се случва в обществения на живот, като правителствени и неправителствени организации, които винаги изказват своята гражданска позиция, правят протести, искат промяна на наредби, на закони. Вие имате ли отношение? И ако днес бяхте на мястото на журналистите, които бяха наобиколили министър Вътев, какъв въпрос бихте му задали вие?
аз моето виждане е, че животновътството лека по лека отива към края си. Макар, че нали, има много помощи, стремят се хората. Те не могат цялата ми дейност да спонсорира държавата. Но защо казвам към края си? Защото младото поколение не иска да върши тази работа. Много малко млади хора. Нашето поколение за мен си, виждам, че отзади просто са единици. Много малко хора могат да издържат в този бизнес, да направят тези инвестиции, да се обвържат с животновътство. Просто не виждам светло бъдеще. Георги Йорданов, директор на Изпълнителната агенция за селекция и репродукция в животновътството, разказва, че в сектора вече се внедряват нови технологии, сред тях ветеринарни фирми и IT-компании. Двете насоки на работа са подобряване на продуктивните качества на животните и втората е съхраняване на ценните в генетично отношение животни. Основният приоритет на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновътството е да контролира цялостно развъдния процес в страната, също така да работи по съхранение на генетичните ресурси в страната, да подпомага дейността на министъра по отношение на административните разпоредби, които са и законодателство, което влиза в работата на развъдния процес и общо животновътство. За това, че като основна задача, която стоеш в началото на годината пред Изпълнителната агенция, това е съхранението на източно-балканската свиня. Имаме два центъра, това сме го говорили и в други предавания. Успешно за сега ние извършваме съхранение на генетичните ресурси екситу. Как участва държавата в селекционния процес? Държавата директно в селекционния процес участва с финансирането, което прави ежегодно на развъдните организации. С всяка една изминалата година това подпомагане, то се увеличава. Същевременно се увеличават и животите под селекционен контрол. Това нещо рефлектира за подобряване, пак казвам, повтарям, продуктивните качества на животните. Изпълнителната агенция в този процес и има контролни функции. Тя следи изпълнението на развъдните програми, защото всяка една порода, за да се работи с нея, тя има защитена развъдна програма пред Министерството на земеделието и Изпълнителната агенция контролира това изпълнение. Според вас, добре ли работи системата ВЕТИС? Това е специализираната система на Българската агенция по безопасност на храните. Изпълнителната агенция я използва като система за отчитане на и регистриране на животите под селекционен контрол. Казвам, Изпълнителната агенция работи добре с системата, но може би във вашия въпрос го съдържа под въпрос как работи спрямо фермера. Това е нещо по-различно. Там връзката е фермер, ветеринарен лекар, ВЕТИС системата. Ние като държавна структура, която също работим с нея, ние работим успешно. Относно помощта De Minimis, стана ясно, че тази година тя ще бъде за най-малките, които не са получавали подкрепа по други програми. Най-малките в животновътството са стопанства с около 30 животни, а при плодовете и зеленчуците с площи от до 300 декара. В пчеларството, който не е ползвал De Minimis до сега, ще има възможност, ако не е достигнал тавана, може отново да кандидатства, поясни министър Кирил Вътев.